Три съвета при продажби. Първо, продавай нещо, което харесваш. Ползвал си дадено нещо известно време или няколко години, доволен си от него, видял си позитивите и преспокойно можеш да го препоръчаш на хората. На второ място, продавай нещо, което познаваш. Тоест ти познаваш характеристиките, можеш да изтъкнеш неговите предимства и недостатъци, с какво би подобрило здравето на клиента или с какво би го улеснило в ежедневието. Общо взето да изтъкнеш ползите от даденото нещо за твоя клиент. И на трето място, ако отваряш физически магазин, нека той да е на сравнително комуникативно място. Не е задължително да е на централния булевард или на централния площад на някаква голяма търговска зона. Просто гледай да има някакъв що-годен нормален потенциален клиентски поток, който да влезе в твой магазин, да се запознае с твоята стока и просто да му продадеш нещо, като му изтъкнеш плюсовете и минусите и защо не да направиш още някоя продажба, ако намериш клиента от какво има нужда. Така този клиент може да го спечелиш за дълъг период от време и общо взето да сте си взаимно полезни. Той да е доволен от теб, ти да си доволен от него, че ти е редовен клиент и така нататък. Ако нямаш възможност, по-добре си преориентирай бизнеса в онлайн пространството, защото просто, както му казваме по-български, ако отворим нашия магазин в трета глуха и имаме 0 продажби и сме под наем, то сме обречени на фалит и тогава нищо няма значение.